казвам добро утро на Томчо Томов от Националния център за оценка на компетенции към Българската стопанска камара. Добро утро. Ще поговорим за това. Анонсирахме го преди малко от Министерството на образованието. Заявиха, че в бюджета за до година се предвиждат повече пари като цяло за образование спрямо предходни години, но и конкретно мерки за увеличаване на дела на професионалното образование, тъй като там според тях се отчита най-големия недостиг. Кои от тези мерки според вас биха сработили? Мисли се за това, отделно от увеличаване, разбира се, на самите паралелки, те нарастват и според Министерството 46% вече са с професионална ориентация. Мисли се за това как да бъдат насочвани децата от по-малките населени места към подобни училища и то с поемане на, да кажем, разходи по транспорт и други облекчения за тях. Има ли наистина смисъл да се върви в тази посока? Да. Това е положително, което предприема Министерство на образованието и изобщо да постави в центъра на вниманието си професионалното образование. Малко закъснява инициатива, но според нас е изключително важна. Всички мерки, които се предвиждат, биха дали ефект, ако бъдат изпълнени както трябва. Преди всичко проблема с увеличаването на паралелките, на броя на учениците. Ние знаем, че за около 10 на години с 30% е намалял броя на обучаващите се в различни степени на квалификация в професионалното образование. Също много положителна мярка е интегрирането на училищата в малките населени места, изобщо обвързването им с професии, които са характерни за професионалните гимназии в по-голямите населени места. Идеята е дори в средно образователното училище да има такива паралелки, и в средното образование, общото образование, да се търси интеграция с професионалното образование и изобщо младите хора да завършват с професии. Дефицит е изключително остър, драстичен. Проблемите са много сериозни. Основните потребности, които поставят работодателите, са свързани с недостига на кадри с средно професионално образование. Другата мярка, която касае връзката между професионалните гимназии и висшите училища, също е много адекватна, навременна. Това би позволило първо да се мотивират децата да се насочват към професионалното образование. На второ място би решило до някъде и проблемите, които съществуват в висшите училища, в университетите, свързани с набирането на студенти. По този начин се признават кредити, валидират се кредити от средното професионално образование във висшето. И така става една връзка надграждане на уменията, които са придобити компетенциите в професионалното образование с по-нататъчно развитие на тези умения в висшето образование. Изобщо насочване на младите хора в тази посока. Най-малкото прави избора им и по-лесен. Прави избора им по-лесен и обучението им по-смислено, интегрирано, взаимно обвързано. Остават си обаче някои голями проблеми. Има така нагласа да бъдат решени. След малко, между другото, ще преминем точно към тази тема и проблемите, които те първа стоят пред сектора. Прави съвсем кратка пауза за реклами и се връщаме в студиото на Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с разговорите в студиото на Бизнес Старт. В началото на разговора с Томчо Томов от Българската стопанска камара коментирахме идеята на Образователното министерство до година да постави акцента върху професионалното образование и мерките, които от гледна точка на бизнеса биха имали смисъл. Като изброихме няколко, освен увеличаването на паралелките, разбира се, опита да се свържи това образование с висшите училища, по някакъв начин да се намали броя на отпадащите ученици, като им се предложи по места подобно образование, което го има в по-големите градове и така нататък. От тук нататък какво още предстои да бъде свършено? Какви проблеми виждате?
Значи професионалното образование не може да съществува и да се развива изолирано от обществото. Отношение към него имат и социалните партньори, особено работодателите и други организации. Първият ключов проблем, това е нагласите, ценностите, кариерното ориентиране на младите хора. Не е тайна, че младите хора избягват професионалното образование, то не е престижно. Все още ли е така, между другото? Ние сме все още повдигали така. Тази тема. Да, дискутирали сме за тази тема, дискутирали сме проблеми с езиковите гимназии. Да, увеличават се паралелките, но план приемен може да не се изпълни, ако все пак има доминиращ прием в езикови гимназии, в общообразователни училища. Тук е много важно да се работи както Министерството на образованието, така и работодателите по отношение на престижа на различни професии, изобщо насочването на младите хора към... Той имаше доста ваши колеги, визирам от работодателските организации, които директно казват, че дори стартовата заплата понякога на един такъв дефицитен кадър с средно професионално образование е по-високо, отколкото на висшия. Да, и не само стартовата. И така е в Европа. Има много случаи, ако попитате или на европейски специалист с средна квалификация, има много случаи, когато възнаграждението е много по-високо. Работата е дори много по-атрактивна, много по-интересна, отколкото да имаш висше образование. Хората те търсят и в сферата на услугите, и в сферата на поддръжката. Изобщо насочването към професионално образование гарантира един бърз старт в кариерата и добър жизнен стандарт. Така се промениха нещата. Не искам да цитирам цифри, но дори и за позиции като стругари, заварчици, шофьори, стартовите заплати в момента са много високи. Това поставя пазара на труда. Понеже сме в тази тема, а тя беше в центъра на вниманието и в европейски контекст тези дни, във връзка с прословутите дебати за социалния дъмпинг и опитите така някои държави в общността да наложат известно изравняване на заплащането на командированите работници. Появи се един анализ също така на Еврокомисията, че специално за България 0,5% от работната сила се изпраща в други държави от Европейския съюз. Та, ако минат по-нататък тези мерки за така наречен социален дъмпинг, как ни касае това? Темата е доста така сериозна и не бих казал, че така постигнат компромис. Напротив, отварят се така някои пробойни за по-нататъчни проблеми с това решение. Първо става дума за някъде около 20-27 хиляди български специалисти, предимно в секторите строителство, международен транспорт, промишленост. Беше между другото направена оговорката. Така, това имаше консенсус между европейски лидери, че поне за шофьорите няма да важат тези права. Всички останали обаче очевидно ще важат. Тук се постигна някакъв компромис, но консенсус не се постигна. Около 4 държави гласуваха, министри на 4 страни гласуваха против, 3 се въздържаха. Проблема не е само в постигнатия компромис. Конфедерацията на европейските работодатели, Business Europe, реагира много остро с една протестна декларация и окачестви това решение като лош компромис, който се базира на политически символизъм. Тук става дума за това, че съгласно устройствените документи на Европейския съюз, принципните положения, всяка страна определя, тя е компетентна да определи правилата за възнаграждението. И когато се прилага селективен подход към тези правила, това не работи добре и според европейските работодатели, и според българските, в частност Българска стопанска камера, която представлявам, това не работи добре за пазара на услуги, не работи добре за общия пазар. А има ли действително в Европа проблем с социалния дъмпинг? Т.е. с злоупотреби с понятието командирован работник с цел изкривяване на пазара? Считаме и мисля, че и в този анализ... И дали е толкова масов случай? Не е масов случай. Около 1% от работната сила в Европа така се изпраща на такива по-дългосрочни командировки. Действително има проблеми, ама някои злоупотреби, но те не са толкова характерни.
Секторите, в които се изпращат тези хора, са такива, че там много трудно могат да се допуснат злоупотреби. А от друга страна не бива заради конкретни лоши практики да се наказват всички работодатели и да се увеличава правната тежест. Работодателите реагират много сериозно срещу намаляването на срока за командироването на една година с вариант, нали, за удължаване с 6 месеца, срещу премахването на понятието минимално възнаграждение, което може да породи най-различни интерпретации. И освен това, зад така, тези социални послания се крие още взето един опит за протекционистка политика, налагане на някакви мерки срещу доставчиците, чуждестранните доставчици на услуги. Някои дори казаха, че може да издълбае новата пропаст между нова и стара Европа. Примерно. Това различно тълкуване на правилата и в така посланието на Европейската конфедерация на работодателите също се казва, че това разделя Европа. Има и един друг проблем, който става лош при вкус. Ако така върви диалога и по други въпроси, примерно социалния стълб на Европа, и говориме за социален дъмпинг, за здравен дъмпинг, а по-нататък и за данъчен дъмпинг, примерно, може да се дискутира, това не отговаря на принципите на Европейския съюз. Такива важни въпроси трябва да бъдат взимани с консенсус, както на заинтересованите страни, както на национално равнище, така и на общоевропейско равнище. Благодаря ви за този коментар. Томчо Томов беше това от Българската стопанска камера с своята гледна точка по актуалните въпроси, които касаят трудовия пазар, както у нас, така и в Европа.